благодаря на всички, които днес се отзоваха на събитието и да ви кажа, че работата на областния информационен център винаги е свързана с разясняване цялостната кампания на това доколко Европа е с нас и ние сме с Европа. Всъщност България отдавна е в Европа, а Европа е в нас чрез своя дух, чрез своите тенденции и чрез своите средства. Понякога ни се струва, че те не достигат точно до определения човек, но истината е друга. И ние сме се постарали в днешната много кратка презентация да покажем как това се е отразило в Кърджали. През програмния период 2014-2020 година общия брой на договори, които са сключени благодарение на сближаването, т.е. за да дойдат средствата в нашата област, са 675. Това означава, че около 525 преки бенефициенти са се включили в този програмен, само за този програмен период в осъществяването на програмата. Общата стойност на средствата, които представляват безвъзмездна финансова помощ, са над 170 милиона лева, т.е. 75% от тях. Най-много обикновено са одобрените програми, финансирани по проекти в община Кърджали. Те са 254 европроекта на стойност близо 63 милиона, като 53 милиона от тях са безвъзмездна помощ. Бързам тук да кажа, че в област Кърджали ние винаги сме не като обща стойност, а като процент на използвани средства от глава от населението. Ние винаги сме се движили от първо до шесто место. Имало години, в които сме били на четвърто место по усвояемост на средства за региона. Това се дължи най-вече на общините, защото няма защо да крием и специалистите, обучените хора, нещо към което трябва да се стремим. Тоест, подобряване капацитета на хората, които разработват програми и осъществяват тези програми, се намират най-вече около общините. Тук сме се постарали да дадем как през този програмен период какво е съотношението на сключени договори за всеки, за всяка една община в цялата област Кърджали. 7 са общините на територията на областта. Разбира се, съвсем естествено, както в повечето случаи, Кърджали е с най-много брой изключени договори, 254, на обща стойност 62 милиона 350, като бенефициентите са 221. Кърджали е най-голям и като възможности и жители, затова и реализирането на проекти в община Кърджали като областен град е съвсем нормално. Ардино е с 65 проекта към 18 милиона 267 или 31 бенефициента. Кирково са 106 23 181 милиона. Джебел и Крумовград, вие сигурно ги виждате, също са дадени в табличката. Бързам да кажа, че община Момчилград има сериозен напредък, както и Крумовград. В нашия регион местните инициативни групи са изключително силни. Ние подкрепяме подобни неща, защото смятаме, че бъдещето е на регионалните проекти, а местните инициативни групи са близо до тези регионални проекти. В този аспект първите, които започнаха с проектите, беха хората от МИГовите в Ардино и Джебел. Сега виждаме, че приръст, нали, в това отношение има в местната инициативна група Момчилград-Крумовград. Черночин е с 52 проекта, но бързам да кажа, това не означава, че възможностите на Черночин като реализиране на европейски проекти са малко, защото там и жителите са по-малко. Над 75% от всички тези средства са от безвъзмездна финансова помощ. През програмния период 2014-2020 сме се постарали да покажем какви са
разпределение по оперативните програми, т.е. кое има най-голям дял като реализация на средства. Разбира се, това е ОПОС, най-голям дял 75 милиона 878, като обаче това се дължи най-вече на проекта до изграждане и реконструкция на водоснабдителната система и канализационни мрежи в територията, т.е. проекта на ВИК, както го знаем, който е с най-голяма стойност. Затова ОПОС в случая през този програмен период има най-голям дял реализирани средства. Оперативна програма Региони в растеж също 50 милиона. Тук бързам да кажа, че тези средства се дължат най-вече на санирането на доста училища, детски градини. Даже бих могла да кажа, че ако някъде осезаемо се виждат средствата от Европейския съюз, хората не могат да кажат, не, тези средства не достигат до нас, защото тяхните деца учат вече в много по-добре оборудвани и много по-добре направени като инфраструктура учебни и детски заведения. Затова приоритет има тази програма. Не е учудващо, въпреки че Кърджали е малък и не се съревновава с големите икономически хъбове в страната. Не е учудващо обаче, че оперативна програма иновации и конкурентоспособност има 40 милиона, т.е. 310 договора с 291 бенефициента, защото бих могла да кажа, че хората на територията на Кърджали се престрашиха и започнаха да реализират, да правят свои проекти в бизнеса. Това е и нашата голяма цел на областния информационен център, да бъдем близко до тях, да им даваме изпреварваща информация, доколкото това е възможно, и да ги поощряваме в тяхната инициативност. Освен за COVID мерките, иновации и конкурентоспособност има реализирани проекти за подобряване производствения капацитет на предприятията. Разбира се, това, което отдавна очаквахме, повишаване на енергийната и ресурсна ефективност. И следващата програма, която има относително по-висок дел, това е програмата за развитие на селските райони. Също разбираемо, тъй като региона ни е характерен с това. На всяка наша отчетна пресконференция обикновено ни питат коя е програмата, която чрез която са се реализирали най-много средства. Тази програма е точно програмата за развитие на селските райони. Имам предвид не като брой договори, а като инициативност на хората и предприемачите в селското производство. Това са 33 милиона, които са разпределени между 219 бенефициента. Може би цифрите не са съизмерими с тези в Пловдив и в големите градове, но това наистина е успех за Кърджали. Надяваме се, че през новите програми, които ще бъдат през 2021-2027 година, ще успеем отново да поощрим хората да участват в тях. Това са програмите за храни и основно материално подпомагане, програмата образование наследник на наука и образование за интелигентен растеж, програмата околна среда, програмата конкурентно способност иновации в предприятията. Тук също очакваме да има интерес и така доста хора да кандидатстват. И новата програма научни изследвания, иновации, дигитализация, интелигентна трансформация. Аз така бих могла да кажа, че тази програма не е полъх от Европейския съюз само като тенденция. Тя по-скоро е необходима на България заради трансфера на технологии и знания, които трябва да се умеем да освоим, за да бъдем на ниво и да освояваме повече средства. Програмата за развитие на регионите, естествено и традиционно, не само в общините, но като цяло ще се прилага отново. Транспортна свързаност, морско дело, рибарство, аквакултури, развитие на човешките ресурси, характерна и добре позната за територията на областта програма, тъй като бяха реализирани много
в общините възможности и за храна, и за кухни чрез нея. Развитието на човешките ресурси. Знаем, че една от първите програми, която беше одобрена, написана и одобрена от Европейския съюз, затова съвсем естествено е тази програма да има така по-големи последователи и вече хора, които са научени как да разработват проекти и да ги освояват с добро приложение, без да имат забележки и техническа помощ, която на практика е хоризонтална програма. Не съм се постарала обаче да кажа, че в областта ще имаме възможност чрез инструментите на интегрално териториално развитие да реализираме още проекти и през този програмен период ще се изпълняват тези проекти. Това е интегрирано градско развитие. Там ще влезат 10 големи градски общини, но радостната новина е, че в приоритет 2 Кърджали влиза, т.е. в интегрирано териториално развитие на регионите и тук ние ще имаме възможност да предоставим своите проекти Кърджали като област. В приоритет 1 съм посочила средствата, които са. Те засягат общинската администрация и плана за интегрално развитие на общината, но по-важно е, че в приоритет 2, където сумата е 2 милиарда 507 милиона, в това число националните са само 424 милиона, се вижда, че участват 40 градски общини, където е и Кърджали, в слайда най-отдолу е видяно. Регионалния съвет за развитие и интегрираната териториална стратегия за развитие на региона, които са планирани на ниво 2, ще ни дадат възможност да осъществим още планове. Това, което накрая искам, благодаря ви за вниманието, да споделя като обща тенденция, която наблюдаваме, е извън слайда, но смятам, че ще представлява интерес. Това щях да ви попитам, мината общата тенденция. Да, това, което можем да обобщим на ниво територия, е следното. Първо, винаги има един страх от реализирането на проекти за това дали ще бъдем на нивото на останалите общини. Тоест, обучението на хората и капацитета е много важен за напред при реализирането на следващия програмен период и средствата, които трябва да дойдат тук. Забелязали сме, че основно общините са тези, които са инициатори на това да се кандидатства и да се развиват повече проекти. Има една наложила се психология, ние да не сме първите да пробваме. Аз не знам дали е типично българска или просто характерна за региона, а да изчакаме да видим дали този, който е реализирал проекта, ще успее. Затова подхода, който ние възприехме, е подхода на добрата практика. Тоест, тенденцията да покажем онзи, който вече е реализирал своя проект чрез европейските средства, да покажем неговата ефективност и ефикасност, както и повишаване капацитета на икономическите му показатели, за да може хората, казано така условно, да се заразят към това. Тоест, инициативността трябва да бъде поощрявана по някакъв начин чрез добрите практики и чрез реализирането на проекти, които са по-опростени. Отдавна говорим за опростяване в тези програми и все пак то не става в тези тенденции или поне с тези стъпки, с които бихме желали, за да могат да бъдат достъпни до абсолютно всички хора. Втората тенденция, която сме забелязали, е, че хората обикновено се насочват към познат поминък и затова реализирането на средства би трябвало да започва, както се надяваме това да свършат и бъдещите регионални съвети, чрез този интегриран подход, би трябвало да започват отдолу нагоре. Време е да скъсаме с това много големи да речем министерства, да бъдат бенефициенти на програмите.
би трябвало отдолу нагоре да се започне, бенефициенти да бъдат, както да речем в програмата за образование, самите училища, ученици, директори, за да има по-голямо усещане за средствата, които действително вършат чудеса в България. Защо? Защото мога само да ви кажа, че за община Кърджали средствата, които са усвоени, са повече отколкото, нали, за месец бюджета, т.е. регионалните пари, националните пари, които идват, което означава, че ние наистина разчитаме на европейските средства и към тях да прибавим нашите, макар и малки, т.е. безвъзмездната помощ да е по-голяма. И така основният извод е отгоре надолу да се подходи към следващия програмен период за, при реализирането на програмите и най-вече да се поощряват и да се направят повече регионални програми, защото това гарантира подхода от долу нагоре. Регионални програми, каквито са, да речем, МИГовете. Тоест да може малката общност или регионалната общност сама да оценява, да преценя кое е приоритет за региона, да го дава горе и да настоява кой проект е по-добър и по-изгоден за реализация на територията на дадената област. Ако имате други въпроси, с удоволствие ви говоря. Госпожо Христова, ако денят се познава от утринта, как смятате, а успешен ли ще бъде новия програмен период за област Кърджали и за общините? Има ли вече подготвени проекти? Да, има такива проекти. Ние обикаляме общините и трябва да ви кажа, че те очакват първо тези, които са реализирали, за да продължи тяхното одобряване, тяхното и в следващия програмен период реализиране, защото вече хората са научени и очакват това и виждат особено в социалната сфера възможностите и помощите. Аз бих казала, че има голяма надежда да се реализират заради регионалните съвети, на които възлагаме нова възможност чрез този териториален интегриран подход. Тоест там да има едно общуване чрез медиаторите, каквато роля ще играят и областните информационни центрове, за сътрудничество, за решаване, т.е. за така наречения синкретизъм, всичко на едно место да обединим усилията си. Още за нещо съм обнадеждена. Това е, че за първи път се отделя чрез новата програма внимание на капацитета на хората. Време е наистина да си обучим хората и това, което може да има приоритет в национален мащаб, да бъде свързано с трансфера на технологии и знания, но да бъде свързано и с задължително транспортната инфраструктура в този регион. Като казвам транспортна инфраструктура, имам предвид водите, канализационните, енергийните, нали, възможности. Да речем, не само това, което ние разбираме, нали, магистрали и евентуално ЖП транспорт. Да използваме капацитета, за да може до нашите региони да достига действително качествено нов начин на живот.